И какво става, хора? Аз съм Game Tracker. И както виждате, ще играем CS 1.6. Така, нека започваме. Направих го да сме общо 20 човека, т.е. 10 на 10. По 10 човека отбор. Къде се крие това? Мали. Окей. What the fuck? Аз мислех, че тук може да се мини. Нека да отворя тази врата. О, тя просто бута вие. Добре. Скачам ли? Уау. Няма да скоча. Добре. Има още, които не са умрели. Са около 5-6. Оу, тук са много. Добре. Взимаме така. Окей. Фък! Някой падна. Ай бе, брат, май са от тука. Иди да скачат, че. Къде са? Аха. Хедшот, добре. В принцип, като съм играл, се крият тук. Ето го. Добре, не губих асна. Има още двама. Не, трима човека от техния отбор. Ето ги тях. Има още един. Бомбата е в мен. Трябва да я заложа. Но ако... няма смисъл. Уху. Ай, скачам. Така, тези очила си ги купувам, но не знам как се слагат. Ако някой знае, нека да пише в коментарите. Говорим се ме, то спом. Не. Аре бягай, човек. Добре. Тук дали ще мога мина? Да. Воу, къде са тя, бе? Всъщност има само един. Добре. Ай, варите, бе. Така винаги се бавят.
Не си помисли да ме стреляш. Ела. Хедшот. Ето тук според мен ще има някой. Ето го. И така. Това беше всичко, приятели. Надявам се клипа да е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Аз бях GameTracker и до скоро.